Здравейте, днес ще ви покажа как да си направите cobblestone генератор. Няма да ви трябва нищо повече, освен вода с кофа с лава, кофа с вода, кофа с вода, лък, ако искате за защита, нещо такова. Аз съм си взела стрели, нали, да стрелям ако ми потрябва. Това са ми, нали, лопата, ако искате по желание, кирка и това. Значи, първата стъпка правите ето така. Ето толкова голяма дупка, ама без дупки, просто много ми е силна лопатата. Правите още една дупка натам и правите една не тук. Ето тук правите още една дупка. Пускаме водата. Пускаме това. Лавата и сме готови. Това е. Съвсем елементарно, не ви трябва особен материал и това е. После чупите си камъните и ви ги давам. Само че лавата тук. И това е. И това е, което трябва да направите. И вече имате cobblestone генератор. Правете с колкото искате cobblestone и това е. И това беше от мен. Очаквайте втори епизод от друг механизъм, който ще направя. Чао!